Здравейте, аз съм Цветан Георгиев от Vinar.bg и днес искам да представя на вашето внимание нашите класически медни казани за ракия. Те са висококачествено произведени в завод и смея да твърдя, че са единствените на българския пазар, които са машинно произведени в завод, а не някъде потайно, по тъмна доба от неизвестен майстор медар, тенекиджия. Имаме голямо разнообразие на склад от модели, като обем биват от 35 литра, най-малкият модел е 35 литра, така наречен хоби, който е снабден и с бъркалка за работа с плодови каши. Следващия модел, класически казан, е 100 литров, той може би и най-продавания за нас. Виждате го като обем и габарити как изглежда. Също бива снабден с бъркалка, но може да бъде и без. Според зависи желанието на клиента. Това е по-мащабният професионален, бих го нарекал, казан, който е 200 литра полезен обем. Казаните се състоят от печка, медно тяло, където става процеса, меден купол, лула, по която преминават парите, серпентина, също е изработена от мед, и охладител. 100-литровия модел може да бъде, освен с бъркалка, снабден и с така наречената люлка, за да при нужда да се оттаква лесно от нея. Ето, колега, помогнете ми, моля ви се, да покажем на нашите... Така. Важно да се отбележи сега е, че при този модел, при по-плътни и тежки каши, така избягваме загарянето на материала. Посредством през 2-3 минути се бърка, а в края на цикъла източваме с лекота, с една ръка. При по-големите казани обаче това е невъзможно, със съжаление. Там имаме класически отсеждащ кран. Ето го. И той да работи така. Нагряването става посредством твърдогориво. Дърва, въглища или каквото имаме налично, а ако е необходимо, може да се добави и тази горелка, която е мощна 12 кВт за по-големите модели, на газ. Благодаря ви за вниманието. Оставаме на разположение за последващи въпроси, питания. При интерес сме на ваше разположение.